и свидетелството, че ти се противиш на горделивите. Това е цитат от апостол Петър и Яков. И все пак да те прослави иска човека частица от творението твое. Ти палиш в него радостта да те прославя, че си ни създал за тебе и неспокойно е сърцето ни, докато не намери в тебе покой. Това на латински фецисти нос ад те е може би едно от най-сложните ад те, колкото и просто да изглежда, едно от най-сложните за мен места, защото ад те и привела съм го тук създал за тебе, но всъщност може за към тебе, т.е. не просто заместваш един датив, какъвто е възможен тук в този по-късен латински да се изрази датив с предложна конструкция с ад. Но ад те означава и в посока към тебе. И освен това означава по твой образ и подобие. Така че тези три смисъла... Според теб. Според теб, нали, към тебе, по твой образ и подобие, нали, секундум. За мен е тук това ад те, просто трябва наистина да се размисли именно в тези три смисъла. И нататък. И неспокойно е сърцето ни, докато не намери в тебе покой. Интуиетум е cor nostrum, donec requiescat in te. Тук имате интуиетум и квиес, нали, те са думи от един и същи корен. Това е показателно за стилистиката на Августин, която не е случайно за красота. Тук има противопоставяне между неспокойно на сърцето преди намирането на покой в Бога и покой в Него. Неспокойното сърце е всъщност докато от 1 до 8 книга, до 9 до кръщението. Оттам нататък вече се влиза в, тъй да се каже, желанието да се влезе в този покой е изразено с теологическите размишления. Така че, връщам се напред, композицията, която е реално преживян живот и теологическия поглед върху творението човек и всемир, всъщност това са две органични части. За мен те се явяват сглобени в това изречение абсолютно спокойно и прекрасно. И мисля, че това изречение, което е изключително популярно, нали, неспокойно сърцето, нали, то може да се види цитирано, е просто отговор на това какво е човека и за какво е целта, за която е създаден човек. Значи теологическата част е вече плод на спокойното сърце. Да, и верно е. Това го каза и в 8 книга, един вид. Това е моето мнение. Успокоеното сърце. Да, на успокоеното сърце, което е намерило своя покой. Което е намерило основата за своя покой. Това, което няма да му изневери, да се поддаде. Yeah. Нали? И следващото, в тази първа книга, в детството, която се отнася до детството му, той говори за своето, след един много голям увод, посветен на Бог, защото това е наистина като един химн, има химническа структура, даже една част. Говори за детството си с въпроса откъде съм се взел, нали, откъде съм дошъл. За да разбере, всъщност, трябва да приеме на вяра, че от баща и от тази майка. Тоест, вярата е необходима още в самата зора на човека, нали, и тя е по-нататък. За някои неща човек не може да постигне с размишления, а трябва да приеме на вяра авторитета, било на родители, било на учители. Тук е въпроса за вярата въобще, която той губи под влиянието и връзката с манихейството и постепенно след това получава вярата както в това, което му казват родителите, така и в вярата, което му казва Светото Писание. Но това става постепенно. И тъй, най-напред въпроса кой съм, детската и разсъждения върху присъствието на белези на греховност в детската природа.
т.е. завистливост, неподчинение, нали, едни такива детски прищявки. И говори, че това не е детска невинност, което проявяват децата. Всъщност, от тук, от детската невинност, казва той, лесно се минава от непослушанието в детската възраст, се минава към други много по-големи неща, като например стремежа към богатства, злато, сан и т.н. нататък. И все пак, Господи, казва той, на Тебе, Господи, дължа своето съществуване. Дори да беше поискал да съществувам само един ден. Понеже и тогава съществувах аз, живеех и чувствах и се грижах за целостта си, следа от пресъкровеното тайно единство, от което произлизах. Пазах благодарение на някакъв вътрешен усет непоквареността на моите сетива, а в дребните неща и в мислите за дребните неща се радвах на истината. Да ме мамят не желаех, бодра беше паметта ми, образована речта ми, за приятеля милеех, избягвах болката, падението, незнанието. Има ли в подобно живо същество дори едно качество, което да не е достойно за удивление и прослава? Но всички тези качества са дар от Господа мой. Не аз самият съм си ги създал. Той казва, не е артифекс суи. Никой не е майстор на самия себе си. Следователно, благ е онзи, който ме е създал. И той е моето благо. И него възхвалявам за богатството от блага, на които съм притежател още от детинство. И грешах, че не в него, а в неговите творения, в мен самия и във всичко останало търсих радостите, възвисеностите, истините и затова се заплитах в страдания, лутания и прегрешения. Благодаря ти, сладост моя, сладо моя и славо моя, и упование мое, Боже мой, благодаря ти за даровете твои, но ти ми ги и закриляй, че тъй и мен ще закриляш, и ще се увеличават и ще се развиват до край даровете, които си ми дал. И аз самият с тебе ще бъда, понеже и това, че съществувам, и него ти си ми дал. Както виждате, има цялост в книгата, която започва псалмично и завършва псалмично. С обращение към Бог. И това е много често като композиционен принцип в изповеди. Втора книга. 370 година. Той е вече 16 годишен. И учи в родния си град и в Мадавра, близък град. И това е в времето на неговото телесно съзряване и плътски страсти. Намекнато е, нали, от неговите увлечения плътски още от млади години и как майка му го предупреждавала да не прелюбодейства, той не я слушал, защото женски ми се струваха тези нейни вопли, а те са били от Тебе, Боже. Но аз презирах, в майка си презирах Тебе. И не слуша майка си, и човека се увлича достатъчно по плътските желания, т.е. започват вече прегрешенията, които са свързани с желанията на плътта. И тук е прочутия епизод с кражбата на круши. Тя е така надълго и на широко разгледана. Това е една работа на хаймани. Малки млади момчета, побери, отиват, обират една круша от съседите, от съседна градина, макар че имат много. Августин казва, какво толкова имаше в тая круша, имах по-хубави вкъщи, ама тръпката и друго. Ако бях сам, казва, защото след кражбата той я анализира. Значи има наративна част, има философска част и след това има тълкуване вече, богословското тълкуване, което е свързано с първородния грях и с прииграването от човека на неговата свобода. Имитацията на, че иска да бъде като Бог. Така че това са най-малко 3 слоя.
И той разсъждава, нали, че казва, ако бях сам, никога нямаше да направя това. Но като чуя, че казват приятелите, хайде тръгваме, и те е срам да си почтен и непорочен. Но това е много типично за пубертета, това е стадното. Точно така. И... Просто виждаш как нищо ново няма. Ама, то просто го има тук, родителите да го прочитат. Да. И децата също. И ето един отказ. Какво харесвах аз тази кражба и в какво подражавах на Господа свой? Подражавах му порочно и несръчно. Или пък исках да пристъпя закона, поне с измама, понеже с могъщество не можех. Исках аз, робът пленник, да разиграя някаква уродлива свобода, извършвайки безнаказано непозволено нещо чрез мрачно подобие на твоето всемогъщество. Ето го този раб, който бяга от господаря си и търси сянката. О тление, о чудовищност на живота, о бездна на смъртта! Как можех да искам нещо непозволено само и само защото беше непозволено? И в края на тази книга, с един наистина заслужаващ внимание анализ на кражбата, и на престъплението, и на греха. Какво да въздам Господу за това, че паметта ми връща цялото минало, а душата ми от него не се побоява? Ще те обичам, Господи, и ще ти благодаря, и ще прославям името ми, че ми опрости толкова големи злини и дела безчинни. На Твоята благодат и на Твоята милост дължа благодарност, че прегрешенията мои като